Здравейте хора, здравейте, добре дошли в поредния епизод на Brawl Stars. Днеска има Robo Rumble и други лудници. Искам да ви кажа, че последните няколко дни на стрима се пръснах да играя и качвам героите един по един с 200 купи. И ако ги видите, сега съм на той, с който съм мъчарина. Имам ето Шели 200, Нита 200, дигнахме той е Дарио 200, после дигнахме Рико 200 и сега така ще ги направя. Всичките на стрима ще ги дигна с 200, после всичките 250, после 300 и така дигаме нагоре купите малко плавно. Скоро ще имаме и Бо, много скоро, може би утре или от други ден, на следващия стрим ще го отключа най-вероятно. И за днес имам 5 кутии, които да отворя. После ще играем Robo Rumble. 5 кутии, аз вече знам, че нямам сапани, те, че древно ги отварям. На мен никой не ми се падат вече герои, не знам, не ми се е падал герой от много време. 15-16 герои ми се отвориха и после GG Web Plate няма повече герои. Така, имаме и шоп. В шопа кой има? 30 тикета мога да взема. Имам ли Coin Doubler? Имам, а нямам парички за него. Безплатна кутийка още, най-а тук герой новия. Няма нов герой. Само се мечтая за нов герой, хора. Тук нещо хубаво. Няма нищо хубаво. И то скин е много готин. Искам да взема и това Coin Token Doubler, но не ми стига 13 токенчета. Пари не ми се дават за играта. Така, ще играем. Оп, нов евент има тук. Ще играем Robo Rumble. И ще играя с кой игра Robo Rumble, с някой, дето ме е готино да играя. Ще играя с какави, къде си бе, с Джеската ще играем, с Джеси, ай Джеси. Но е така, малко по малко ще се апгрейдним, хора. Мисля да играя директно за 20 токена, да видя, да отворя още 7-8 кутии, защото ако ми се падне нов герой, ще съм много щастлив. Готика има джини, аз нямам. Не е честно, така да го кажем, не е честно. Нека да видим сега. Let's do this. Трябва да се заредя ултимата за боса, да имаме ултимат, защото моят герой е много силен срещу боса. Като се пусне Power Up-а и подивява. Оп, бонг. Добре. Следващите герои. Трябва да ме зареди задължително за боса. Его. И нямаме хилър, който е проблем. Трябваше да имаме хилър, ама може. Тос какво прави? Ко прави сега Тос? Много ми е интересно. Стои и нищо не прави. Хилни са по нея, брат, а така. Поне се хилни е. Окей, сега е това отгоре, този бияч. Гледах някакви хора издържат по 7-8 минути на този евент. 6 минути и половина, почти 7, не знам как го правят. Може би трябва да запиша епизод с някой по-добър от мен, да ме понаучи да играя. Може да напишете в коментарите кой е този човек. Списах се онзи ден с Димо Академи. Може би с него ще запишем някой епизод, да ме даде няколко урока. Защото съм доста слабичък все още, но искам да задобрея. Така, почти имам ултимата. Ще имам ултимат. Хоп, така. Сега. На кой уейв идва боса? Ой, его боса. Чакай да ми се събере стрелба. Да мога тук да ги издумкам тримата наведнъж. Ой, пропуснах един изстрел, което не е добре. Ето го. Боса. Бос е лаве. Номер е, че трябва той да не ми стреля по оръжието, за да може оръжието ми да го разцепи. Това е идеята. Идеята е някой да танква, докато моето оръжие му прави цеп-цеп. Ето тук, що този бос беше разцепен. Много добра работа, момчета. Евала. Малко не щупиха тук едната базичка. Този го убиха, бе. Как ще го убият? Ще много болят те. За 20 тикета съм. Само една минута сме издържали. Not cool. Въй, това ме уби. Ти ще гуваш ли са? Това колко демидж прави? Това не очаквах толкова много демидж да направи. Бе, едно 3 минути поне да издържим, поне един бос да убием. Е, това прави мега много демидж. Трябва да съм внимателен. Ще направо не усетих как ме стопи. Стопиха ми лагерите направо. Това е дебел. Ей, то се е този болящия. Няма да ма. Е така, бягаме от него, кайтваме го. То сто утна сега, може някъде да ми обясни защо утна? Защо този приятел си хабилата така? Добре, къде е боса? И сега от тази страна. О, его стреля. Някакво мега бързо и. Ой! Не, няма да ме убиш. Чай да се хилним. Не! Ей, убима! Лошо! Айде, GG Web Plate, загубихме край, това беше. Идва. Много слабо, 3 минути няма да издържам дори. Много слабо, бързо ултимат. Много слабо, 2 минути и половина само. Много слабо, поне 3 минути. Преден път 4 минути издържах. Няма, трябва да играем с. Вай, 340 ли е? Айде и на 7 кутии Robo Rumble. Окей. Да видим кой ще се падне. Нищо. О, 12 злато!
Ти лут ли се? 12 джерми се паднаха току-що, не знам дали видяхте. И не ми достига един. Дай ми още, плиз, дай ми още един джем да си купя Coin Doubler. Няма да ме дадеш, нали? 49. Добре. Кое е наминаване? 25 часа. Соло. Соло ще играе с кой герой? 200, 260. Ще пробвам с какъв и пам да я дигнем на 200. Така ли? Да я мина няколко... С нея не съм играл отдавна. Може би ще събирам супер много тикети и след две седмици, защото следващата седмица май ще е другото нещо, а по-другата седмица пак ще е Robo Rumble. Ще запиша някакъв специален епизод с някой друг ютубър, където се мъчим да направим много... Много такива. Много купи. Не купи ми много токени. Така. Видях, че той е както се на малко. Е, моят герой е много силен. Пени. Гледай гото и пени е. Окей, окей, окей. Чай се хилна, не искам да умирам. Той иска да умря, обаче ми се струва. Трябва да внимавам. Защото герой е силен, но... Ако сме много... Гледай го сега този къде стои там. Искам ултимата ми да заради, супер. Абе, не по мене, бе, стреляй по него, бе. Няма да се разберем с това пене тук да... Да ултиматва. Те има сигурно друг ултимат вече, но... Вижа, бе. И то ултимат ще замине, бе. Само ще ме ултиматваш, а? И те е срам. Кой мина зад кадър, бе? Най-добрата на Brawl Stars България, ли? Но сега каже игра цепе с спам Галя. Макар че той е Рико опасен. Боли, боли, боли. Ти играеш ли Robo Rumble? Играх го, чакай ще ме омъртвят. Чакай ще ме омъртвят. Четири играча има още. Ох. Искам да си взема токена просто. Аз изиграх Robo Rumble и сега ще събирам за след 2 седмици. Може би всички тикти ще направя някакъв мега епизод. Той е с 8. Ауч. Пени! Умирай! Дете ми се правиш на отворена. Така, трима има още, тя да много се сбият. Искам да ставам поне втори. О, сбиха се. Йос! Ръце, пи ги с памката. Памката им сипа. Така, искам да стана с 3000 купи да отворя бо. Ма ще трябва малко и да го апгрейна и свършиха ми Coin Doublerите. Моля те, дай ми едно кристалче. Галя, ще ми даде ли едно кристалче? Дай ми едно кристалче. Едно кристалче! Нищо не ми дари, Галя, пак ме излага. Ще пробваме и другия сол. Пак с пам. Пам е готина. Пам е от готините герои. Пам е симпатична. Дали мога да направиш на победа? Би трябва да... Ой, колко тук има турби такива хубави. Пени, ще яде шамарите моето момиче. Умрях. Умрях! Кой се гадо те помира? Уху! Лоша работа. Не умрях. Те да се бият там, аз взема този съндък. Изобщо I don't give a damn. Или казвам на български, не ми пука брат. Не ми пука. Не ми пука, знам, че съм надолу. И че много се дразня като тапвам. И всеки път ми каза си, да, точи са малко, точи са, бъди по-точен. И се забравям да го правя, пет играча. Значи малко по-точен да съм, нещата ще се променят много, ма. Е, сега това не беше защо точно. Пречай си хилна. Все пак играем за победа и за купи, не играем да умирам. О, шели? Между го и той остана една плюнка. Пет човека са само. Евай! Найс! Тук още двама има такива. Дете ми се умира. Ултимач! Много добре! Ела, Шели! Умряма. Защото съм прост. Защото си изхъбих удара в стената. И тя ма победи. Няма да че на второ място, пак е добре. Събрах ли за един още Robo Rumble за края на епизода?
Днеска съм щастлив. Ахилес, не бе, брат. Записвам епизод. Днеска соло записвам епизод. Имам 18. Добре, ще изиграя още един Robo Rumble. С 15. За да отворим още някакъв кути. Нека да не какво ще стане. Скити пауз за нещо яко. Много силно се надявам да ми се падне нов герой, но аз нямам късмет. Е, сега нямаме този герой. Защо избират само тия глупи герои? Трябват герои с такива неща, които този моя. Трябват герой танк един и също така, той е дет стъмва Франк. Значи, Пам, Франк и Джеси мисля, че са най-добрата комбинация. Почти така съм сигурен на 100%. Пам, Франк и Джеси. Джеси с ултимата си яко демидж на боса, Пам хилва яко, а Франк стъмва. И като стъни, направо е бай-бай, май дарлинг, както се казва. Айде на баня, умирай. Айде, тоз припадка. Добре, този път може би искаме да оцелеем поне 4 минути. О, банана, отидва боса е сега. Чни, бе! Робот тъп. Где сте ли по сейфа? Как не го и срам? Поне малко срама да имаш ти, момче, той малко няма. Те са на по един тап отблизо. Окей. Имаме хил. Ще го западя сега на боса като дойде, всеки момент трябва да дойде. Следващия лейв май боса, след е този. Ето го да, седми лейв. Така, трябва от коя страна ще дойде и да го сложа умно. Ултимата му една ще се хилват. Сега той ще разбие тука с... Ето е така. Хила. Хилваме се, разцепваме. Тос пък защо чупиш нашите прегради, бе? Абе, какви хора играя, бе? Има умряха. God damn it, начи, бе. Лоша работа. Хич ги няма нашите. Гледай, разцепиха ни базата 77%. Аз умрях мега тъп. This is my scrapyard. Добре, значи кога ще играе тук един ултимат да може се хилват нашите. И до следващия бос трябва да се бря за следващото ултимат, което е напълно възможно. Така че само трябва да правя демидж, защото е го да. Почти се събрахме за ултимат. Не се познал. Ти много демидж правят тези роботи, бе! А, е този дет идва бързичка и иска да нацепи в тиквата. Знам ги аз тези роботи. И аз не съм и. Да. Много, две минути и половина. Добре, този път може би ще оцелем по-добре от предния път. Предния път нямахме Пам. А Пам е много важна и Джес е много важна. С рандоми като играеш, мисля, че Пам е малко по-важна. Ще оцелем на втори бос. Хората до четвърти бос целят, някакви златни роботи идват да бият. Аз тук на втори бос се радвам. Смятате колко съм слаб, хора, разбирате ли? Добре. Хайде на боса. Пускам тук хила. Брато, какво правиш са? Може да ми обясниш какво правиш? Този другия какво прави? Какво прави? Този какво прави? И той не знае какво прави. Буквално не е наясно. Не е проблем, тук ще пуснем директно друг хил. О, не. Аре, банана лут, добити го това, е! Добре, найс. Ще ми трябва нов лут. Въй, те по колко живота имат вече. Въй, дали мога да издържа 4 минути? Много ще се радвам, ако издържа 4 минути. Аааа! О, не, боже! Много лошо! Ай, GG's. Бити по нас! Ей, не успяхме 4 минути, бе. 3.49, много слабо. Ама 330 е добре. Хора, това ще го за този епизод. Нека да отворим 4 кутии. И да съм щастлив от това, което отворя. Което отворя, може се. Стотинки, Франк, Брок. После имаме Пам, Дайнамайк. И после имаме... Искам един кристал. Един кристал, плиз. Като за края на епизода. Невър кристал, anyway. Хора, как, това е всичко за този епизод. Ако ви харесало, сторчете лайк бутона, кажете ми с кой да играя. Не знам, някой да ми дава уроци и до следващия път. Чао, и до нови срещи.